Pесен за края на света. Czesław Miłosz. В деня на края на света. Пчела кръжи над грейнала латинка. Rivariat cărpii la scaștata mreja. Морето скачат веселите фили. Лука дращат младите връбци. Смята със златна кожа, както и приляга. В деня на края на света. Жени вървят чадърчета в полето. Алкохоликът спи край пътната трева. По улицата вика продавач на зеленчуци. До острова доплува шолца яца. Във въздуха увисва звук цигулков и отключва звездите на нощта. А тези, дето чакаха светкавици гръм, се чувстват някак излъгани. А тези, дето чакаха знаци и архангелски тръби, не вярват, че се случва. Докато слънцето и месеца са си там, горе. Докато бръмбърът гостува в розата. Докато розови деца се раждат. Никой не вярва, че се случва. Единствен старецът роден пророк да бъде. Ала не е. Защото си има друго занимание. Привързвайки доматите, говори. Това и друг край на света не ще има. Друг край на света не ще има. Варшава, 1944 година.